Здравейте, приятели! В това видео искам да ви покажа, демонстрирам, разкажа, споделя някои тънкости и да разкрия голяма част от рецептата на един от най-удивителните им продукти, от които толкова много хора са доволни. Това е живата, пробиотична, глинена, солна и така нататък паста за зъби, тази смес, която има следната цел. Тя има за цел да регенерира, да възстанови дефицита на бактерии, на полезни, на истински бактерии в устата, защото всички проблеми, свързани с устната, с оралната хигиена, са свързани не с бактерии, които се избиват с антибактериални средства, с спирт и с там, различни лекарства, а напротив, свързани са с дисбактериоза. Т.е. когато човек употребява антибиотици, когато употребява химически средства за почистване, каквито са пасти, зъби и водите за там, уш освежаване, той убива своята устна микрофлора, орален микробиом и оттам тръгват много други така, проблеми, включително, може да прочетете последните изследвания, оттам тръгват и такива болести като множествена склероза, Алцхаймер, които се дължат на дисбактериоза, на устната кухина. И когато се възстанови тази среда, тогава ние сме максимално защитени, защото именно чрез устата тръгват първоначалното освояване на храни, заздравяването на зъбите, там, алкално-киселинен баланс, редокс потенциала, който също заквасваме храната първо в устата. Оттам се спират и гнилостните процеси, които, нали, ако ги стартираме в устата, те продължават през целия чревен тракт и преминават през цялото ни тяло. Така, там са едни от най-чувствителните нервни окончания. И когато започнат в зъбите гнилостни процеси, кариеси и така нататък, тогава нещата стават много лоши. И единственият начин това нещо да се подобри е да се използва не антибактериални средства, а точно бактериални, защото средата трябва да бъде възстановена и запазена с максимален брой полезни бактерии, които да вършат голяма част от работа. Т.е. цялата работа, устата ни е проектирана да бъде бактериална структура, в която предварително се разграждат и храни, и гнилостни такива остатъци, примерно от месо, от ядки, които остават между зъбите. Но когато имаме пълен набор от бактерии, тези неща много лесно се поправят. Така че лъжат ни, да, постоянно ни лъжат, защото, нали, нямаше да има стоматолози, ако всички ползваха такава паста. Тази паста е на основата на глини, на соли и на много интересна структура, какъвто е и кихлибараната пудра. Но да продължа нататък, защото след този увод, не знам дали някой от вас няма така да ги унесе и да заспат. Отварям тази структура и ще ви покажа, слушайте внимателно, значи доскоро тя шупваше цялата тази течеше навън, но този процес на бурна ферментация вече свърши. Много често я давах в суров вид на вас и хората се очудваха, че когато се отворят това бурканче, примерно ето го моето, вече четвърти ден на теста, много съм доволен от нея, но то започва да шупва, да излиза навън. Така, това не е предсмитно, напротив, това е супер. Така, отваряме, вече нещата са постигнали, но виждате, излизат балончета, т.е. това е една жива структура, наподобие на джинджифиловата бира, на тиквонаната, която ви показах скоро, кефира, който се газира с няколко дена, но нещата вече се оттихнали. Това доскоро беше едно бълбукащо блато, в което протичаха така процеси, които да изравнят различните структури бактериални и археи, защото има археи бактерии. Археите са също вид бактерии, но първо, че сред тях няма нито една патогенна, друго, че всяка една от тях влияе много благотворно на човек. Те идват от глини, от соли, издържат на супер висока температура, екстремални условия, защото ги има в гейзери, вулкани и така нататък. Така, не случайно, повечето от глините, които използвам тук, са на вулканична основа. Примерно, това е норвежски бетонит, така, много приятна, много финна пудра от вулканичен происход. Много съм доволен от нея. Също така използвам и норвежки зеолит. Много фин, много приятен. Сега целият цирк няма как да го покажа. Това примерно е много финна зелена португалска глина. Да, и няма как да минем без нещо българско. Това е зеолит български, много фин, на прах. Също съм го поставил.
Така, научих се да правя тази паста, не че съм откривател, новатор, нали, не съм някакъв гений, който така си присвоява чужди знания. Да, в някой просъница така ми проблясва знания. Също така тези знания ги закрепих с рецептата на нещо антикварно. Имам една стара паста за зъби от, може би, по-миналия век. Жибол се казва, в нея има много интересна рецепта, която също погледна как става. Да, има някои грешки, тъй като все пак и това някога е било промишлен продукт, но голяма част от концепциите, които съм вложил тук, ги има и тук. Така, използвам и натурална закваска. Това е моята сушена пулпа заквасена от фъстъчно мляко. Също така, тук съм добавил фъстъчно мляко. Виждате киселото мляко как става като камък от фъстъци. Този принцип на заквасване използваме тук с различни тези стартери. Така, за получи се един невероятен, уникален аромат, който се дължи на голяма степен и на глините, но и на тонка боба. Нека да ви покажа прословутия тонка боб, тъй като много често хората ме питат какво е тонка боб и откъде да се го взема. Така, този е взет от Амазон. Ето така изглеждат тонка бобчетата. Още като отворя това пакетче, аромата е просто много интересен. Нещо средно между канела и ванилия. Много наситен, хубав аромат, предава невероятна свежест. Така, любимата ми сол за вътре е келтската сол. Не слагам прекалено много сол, разбира се. Това е морска келтска сол с високо количество влага вътре в нея, тъй като тя по този начин жива и според мен осигурява археи и бактерии, които също заквасват тази структура. Така, любимата ми четка за зъби, когато използвам, даже в комплект, когато предлагам тази паста, давам и такава бамбукова чечица. И така, нека да... Заключителният процес. Ще добавя още малко глини с гъсти сместа, но сега ще добавя нещо уникално. Това е кихлибара на пудра. Кихлибара, знаете, това са древни дървета, които образуват смола, която се вкаменява. При процеса на правене на бижута остава доста от тази пудра и тя се предлага допълнително. Кихлибара много съживяващо действа върху кожата и върху микробиома и въобще върху човешкото тяло. Добавям от него вътре. Така, показвам ви един от процесите, един от заключителните процеси. Добавям от него и разбърквам. Така, вътре в тази смес съм добавил и още източници на живот, каквито са шунгита, зеолит на камъчета и заквасен джинджифил от джинджифиловите бири. Така, сместа е много по-гладка, отколкото тези, които постигнах с някои български глини. Не може всичко в България да е най-добро, не сме на 100 морета. По цял свят има и различни други структури, които са много приятни. Има марокански глини и така нататък. И в Португалия, и затова съм подбрал едни от най-добрите. Така, някой, ако не е доволен, че не използвам български продукти, може да се направи сам тази паста и да покаже резултатите си. Ще бъде много интересно да се конкурираме. Опитвал съм, казах ви, провала е, няколко пъти съм имал, прекалено са едри частичките и по такъв начин нараняват емайла на зъбите, докато аз търся нещо много по-фин. Винаги се използват, когато правят такива продукти, стъкло, дърво или керамика, защото живите организми не обичат контакта с метал, окисляват се от него и така загиват. Какво да ви кажа още? Мисля, че ви показах абсолютно всичко. Единствено не ви показах, може би, опаковката от Литва, с която пристигна кихлибара, тъй като Балтийския регион е така, родината на кихлибара. Там има най-големи находища. Има ги по цял свят, но там ги взимам. България го няма, съжаление. Това е, приятели. Ето така изглежда тази течност. Тя ще бъде сгъстена още допълнително, защото ще добавя малко глини. Така, в нея добавях още пчелен восък, какао, арган и шарлан, български шарлан, който предварително заквасих.
така сгъсти ги в среда на соево прясно мляко, което тук се подквасва и захранва тази смес с олигозахариди, които да осигурят процеса на ферментация и да го насочат не към дрожжевата ферментация, а по-скоро към млечно-киселата. Но тук ви казах, че има различни, има архея, млечно-кисела, дрожжева, ферментации. Така като става въпрос за различните, една от най-хубавите е кефирена, добавил съм и кефирена сурватка. Освен това, разреждам не с вода, защото някой казва, водата е много важна. Не е важна водата. Важното е структурираната вода. Аз използвам вместо структурирана вода така добре озрела, суха джинджифилова бира. Също така има голяма част и от живия лосион, който, знае, много от вас са го опитали. В него също има глини, соли, които месеца наред зреят и те осигуряват един невероятен живот. Така, в началото, когато се получи тази смес, казах ви, се получи една блатна структура, която излизаха постоянно балончета, вече всичко е успокоено, нещата са влезли в равновесие, но дори да вземете млада, сурова паста за зъби, която шупти, това означава единствено и само, че тя е жива и тя може да регенерира. Така, ако вземете едно такова, една такава опаковка от тази паста за зъби, аз се обичам в по-течна форма, въпреки че я предлагам в по-гъста. Та може да я поддържате почти вечно, като добавяте малко глина, малко зеолит, малко шарлан в нея и много е важно да не добавяте бързи захари като мед, защото всичко ще шупне, а бавни захари използвате. Може да настържите земна ябълка или да добавите хубав инулин. Инулина го има и в течна форма, и в прахообразна. И по такъв начин постоянно може да се допълвате тази паста за зъби. Разбира се, сега много хора твърдят, че оригиналът си оригинал, до някъде се прави, защото нещата се правят доста изпипано, доста така с голям опит, изследват се постоянно. Между другото, като става въпрос за изследване, така, ще бъде много интересно да видим какъв pH има тази смес към момента. Така, все още. Така, електропроводимостта на тази глина е много ниска, така че ще трябва сигурно поне 20 минути, за да може да се установи прилична стойност. Виждате, тя в момента пада, но не съм много добър проводник, така че електродите вътре едва ли ще могат да покажат. Така, pH-то е около 6, което между другото е нормално, тъй като архея структурите или сенните пръчици, почвените бактерии са с по-високо pH, отколкото млечно-киселите бактерии. Но виждате, стойността пада надолу, може би ще стигне някъде до 5,5, а може би и до 5, не съм сигурен, но бавно протича в pH метъра, точно в такава среда. Така ще оставя, тук да не засъхне pH метъра, важен скъпорът, японски, любимия ми на апера. Така, другото изследване, което е задължително да се направи, е да се види доколко имаме отрицателно или положително ОРП, т.е. редокс потенциал. Така, отново ще трябва сигурно поне един ден часове да се установи някаква стойност. Видяхте, тя веднага скочи до там, колко 97, сега започва да пада 93-92. Така, това е една тенденция. Когато следите стойностите на ОРП метъра, гледате нагоре ли отива ли надолу. Когато започна да тикат стойностите надолу, може да се направите един предварителен план след колко време. Така много бързо падат стойностите и до 10 минути мисля, че може би ще отидат на минус стойност. Дори стойността ще стане доста по-отрицателна, ще минат нулата и нататък ще продължат. От други пасти, които съм правил, знам, че тази стойност е около минус 180, минус 250 дори е достигала. Виждате как от 97 вече сме на 66 и продължава да пада. Така, едно кратко обобщение. Пастата зъби наистина е много ефективна. Много хора споделят, че тя прави чудеса с зъбите. Други, на които съм дал не толкова финни пасти, ги ползват за много други цели. За маска, за лице, за проблеми с гъбички по ногтите и така нататък. Просто това е един от най-добрите регенератори. Тази смес може да използвате и във влагане на домашен сапун, той става много по-жив, много по-ефективен. Точно в момента в света са изключително активни глинените структури за регенерация. В
Включително и храненето с глина също е много актуално. Тази глина е много вкусна. Даже на няколко пъти я опитах на вкус и бях удивен просто. Аромата също предизвиква към такива по-скоро вкусови възприятия, отколкото да я приемате като козметичен химичен продукт. Казах ви, че обхватът е доста широк, доста голям. Така, тъй като тези течности са по-скоро малки, но може да ги разредите в така, по-жива смес във вода и да използвате за маска за коса. Много добре регенерира. Така, справя се добре с окисленето на космите. Много често маските за юлията, за бърда са именно на глинена основа. Така, докато говорех, много се надявам, че ще успея да премина нулевата стойност, да ви покажа, че всъщност стойността на тази жива паста е отрицателна и явно това ще стане. Така, при правенето много често използвах електромагнитна бъркалка в този съд. Има едно магниче, облечено в пластмаса, няма метал. И с него се хомогенизират смесите. Другото важно е, когато сипвате тези глини, да използвате цетка, пластмасова, може малко по-едра, за да може да не се слепват структурите и ако случайно някъде има камъчета, те да останат вътре, да не влезат в тази структура. Така, стойността вече е минус 11, продължава да пада доста бързо и бурно. Мисля, че успях да ви демонстрирам, че това е една наистина жива смес. И така, приятели, благодаря ви, че изгледахте цялото ми видео. Надявам се, че то ви е било полезно на тези от вас, които искат сами да направят нещо живо вкъщи. А тези, които нямат време, нямат толкова ресурси, нямат толкова суровини и опит, предлагаме тази паста за зъби. Може, влизайки в моите групи или заповядайки на моето място в Лозенец, да си я поръчате. Препоръчваме в комбинация и с жив сапун, който скоро направих на основата на марокканския черен, но добавях доста ферменти в него, така че се получава една много добра козметична серия. И живия лосион като добавяте, получавате три много добри структури, с които здравето на микробиома ви, кожния, оралния, на косата, на брадата, на ногтите, става много по-добър. Това от мен, приятели, бъдете здрави. Чао!